Давай, давай, давай! Давай газ за Синеморец! Даже за Синеморец може да отидем днеска. Виж колко хубаво време, може и зад Синеморец да отидем днеска. За Синеморец! Виж какви горчета, каква природа само. Южна България няма нищо общо с Северна. Къде са нашите момичета тук, бе? Що ги няма? Неделя. Някои вип мадами няма ли да... още и ни кандидати за Синеморец. Ти носиш кабела, бе, ще им го попурля, имаш ли кабел такъв? Еми, забрави да го взема. Ма той е с USB на крайник, ти нямаш USB вход. Не, обикновено USB. Такова за компютър.